hell no. Mimi, please, wait. Mishi, click. Mishi, where's the remote? Oh, throw it. Throw the remote. Remote! Mishi, the remote! Oh my gosh! The remote. Просто, гайс, днеска играем Arrivals. Моля те, братленце, малко. Умри. Добре. Аз умрях, не ти. Така. Тъй. Mishi, the YouTuber. Но, не. Bad boy. Get out. Какво? Как не те... Какво? Добре. Не питайте защо скина е така. Акаунта не е мой. На братовчетка ми е. Ето е отзаде. Mishi, get off my account. Мими. No. What the hell, bro? Братле, махни се. Братленце, малко махни се. Умри. Какво? Се шегуваш с мене? Аз те хитнах 3 пъти и пак не те убих. Какво за бога се случва с тая игра? Не. RPG. Аз ще ливна, ако още път ме оцелиш. Няма да игра с така откачалка като този. Разбирате ли? Mishi, go on your account. Аз и такава откачалка? Абсурд. Не оправихме акаунтите. Тъй. Тук съм много зле с този акаунт. Най-доброто ми оръжие е това. Майкъл Джексън.
Елатка. Ей, бейби, бро. И с тебе ста. По-добре. Арена. Те... Не гледайте там зад мене. Ей, RPG фен. Не, ей. Лошо дете. RPG-то е лошо оръжие. Това, майко... Бах ти за дръстен. Опа. Оф, убий ма да ти ползвам и аз RPG. Да, благодаря. Ей, аз имам стейк скин. Ето така. Що ми играеш с RPG, аз играя с RPG. С стейк RPG. Трябва да спра да гледам телевизора зад мене. Кито. О, не, то сега ще ми играй. Умирайте там долу. Аз не се занимавам с лоши момченца. Thank you. Чека. По-добре се чуем, май. Не знам. Къде си? Да. RPG деца. Тъй. Знам, че използвам най-тъпото оръжие в цялата игра, но това е проблем. То ми играе с RPG, аз му играя с RPG. Уф, къде са? Умри. Да оцелих. Тя още ли че обаче? Мими, Мими,
Mimi, What? stop this. Така. Ха-ха. Така се пада като ми играеш с Арабия, а мога да си купа на iPhone най-сетне. Сега ще има да ги цепя. Ти да го мога. Тъй да. Нека да влизаме в друга игра. Тук. В другото видео мога да игра Rivals от VR. Харесва ли ви тази хубава идея? Бре, няма ли някой да влезе с мене, бе? 47 левел съм. Не съм добър, аре, елате тука. Елати на краставичките. Бре, няма да се разберем така. Бре, ето е един умен. Така, Добре. За какъв се взе пак този? Махам се. Добре. Да, ако искаш ма снайп... аз се застреляй. Тъй. О, ето къде е било. Какво? Добре, така побива. Бос? Аз съм боса на мафията. Да, бе, брат, мушни ми тъпата ножка. Я ще мушна моята ножка. Тъй, че нищо не чувам. Нека така и аз малко, защото ми писна охото. Не, окей, така победа.
Дундуркай се. Майко. Не, не. Не. Така. Така става. Като не играеш с World Delta от 2000, когато са ти го използвали войниците на 105-та хилядната. Не, то World Delta ще им го използвам, когато събера ключове. Така да е. Нищо никой не е чул. Бренрот игри. Misha, are you checking yourself out? What? Чувам се с май. Едва ли се чувам правилно? Това не мисля, че трябва да се вижда. Или да пада. Мяко го завъртя. Какъв съм умен. Да дойде тука. Още по-умен станах. Така. Спираме това. Да видим Кеша. Кеша е голджито. Най-доброто OG в цялата игра. Каква е тази тъпотятка? Фюз машинин. Бягай се! Абсурда дам. Майко мила. Че е тази база? На това. Бро, ще го дам само за да ми дадеш тъпто това. Ще дам хедлеса. Его. Латка. Където? Къде се скрива манчак? Добре, за сега ще си го държа, иначе отивам да събирам. Поредната тъпотия се е спалнала. Това не мога да го обясня какво стана току-що. Нали ще го стигна или вълната? Не, то е... Не, стигнах го. Да. Стигнах го. Да, тук няма да мога. Кеф ли ви скина ми? Готин. Айде. Вънзаде каква е тази вълна? С дупка добре. Има ли тук дупчица? Има. Ще мога да крада някакви работи. Ако има да е... Да, дет. Да, и се спомня в същия момент, когато умрях. Що помно не успяха да го направят. Ела тук. Ехо. Ела тук на тона, дето е чиято база.
Айде, благодаря. Най-добрия. Вижте какво ми даде водия. Нищо, че аз му дадах моето OG, ама... Това е много добро. Знаете ли колко много спид може да си купа стои нещо? Лава има 2 трейдато е много добро. Чакайте да взема още един път преди. Да, имам един секстилион. Или каквото и да е там, не мога да го кажа това число. Той е чек много просто. Голям скенера на тази игра, няма да намерите. Виждам спагетито. Това е чудо на чудесата. Вижте, аз да не мога апгрейдна. Нека да видим колко спид може да скопа. Да завиждат. Той братлето, дето ми го е дал, явно трябва да е бахти бързо, за да ми го даде. Или просто да е много тъп, за да ми даде това са много неща. Един момент. Няма ни го спрятал телевизор, въпреки че и го казах. Тъй. Тук дупка. Еми, пак чакаме. Ехе. Каква е тая рейнбоута пътя? Нещо, което няма никога да взема явно. Защото не ми трябва. Бате, пас. Добре се. Майко. Аз тук нямам го стигна. Фраго, ла. Че не е добро. Ба! Сега ако се спомня някоя добра вълна и мълби... За никъде не съм... Взех я. Стъкнат съм. Какво? 560. Аз мога да вземам 3. То ми иска толкова за мога да вземам 4. Сте забавили, ма мислят. Де си правят шега с мене? Той няма как да е възможно. Толкова много пари за... да секрет. Брат, на то бих му дал цялата ми база. Чек.
Видяхте ли му Headless Horseman на тоя? Той имаше повече трейдове от на колкото съм години. Майко, колко часа е стоял за да го вземе този Headless Horseman? Аз трамвай трябва да стана. Да, бе, брат, виж го братлянцето. Той лефна. Джойна някакъв беден. Той лефна. Бро, шах да му кифна целия ми бейс. Нямам 9 секстилион да вече ли сега си ги купя тия глупости там? Или просто да направя това? Май да ще помня това. Actually май беше най-умното, което сега съм правил. За сега да е. За сега. Тъпия микрофон. Така да е. Тая вълна. Един бавен зад мене. Гейче, видяхте ли какви салта пра? О. Чай, да се пром, искам да се пром да прескоча вълната. Не, някаква глупост е това. Аз actually мога. Actually наистина мога. О! Добър секрет е това. Чай да изчекам. Тук ще го тръпна. Още едно откус. Аз го правя. Цяла колекция от тия. И умрях. О. Това никой не го е чул. Лък и бъбългъм. Ей, no way, брат.
Да. Бягай от тук. И това беше, гайс, от днешното видео. От мен, чао! И, гайс, забравих да кажа, ето те всичките брейнрочи. Ще ви ги раздам. Не знам кога. Другото видео казвам. О, аз също записам. Нищо.